Иван и Василка Иванови са приемни родители от 11 години. Той е миньор, а тя хлебар. През 2013 двамата отварят вратите на дома и сърцата си, когато остават сами в голямата си къща в Нова Загора. След като техните собствени деца поемат по своя път, те избират да дадат шанс на други деца да растат в семейна среда. Почувствахме празнота. Празнота, просто липса на това. Празен си отвътре. Няма кой да те посрещне. Няма кой да ти се усмихне. Просто... Не така взаимно двамата решихме. Тогава чухме за тази програма. Точно така. Програмата, първо изкараме курс. Точно така беше. Отидохме на курс, който продължи няколко месеца. Няколко месеца, получихме сертификати за вече, че сме приемни родители и така. Дадоха ни първото детенце. Приемна грижа е това, което човек може да даде на едно детенце, което е изоставено от своите родители и което търси топлина. Детенце, което иска да бъде сред семейство, като всички останали деца. Аз обичам децата. Те ме радват. А всяко дете има нужда да му бъде дадена ласка. То самичко ти показва какво желая детето. То се гушка при теб. Трябва да му дадеш целувка, да го пригърнеш, да се успокои детенцето, когато е нервно. Това е за мен мисия. Просто трябва да се призван за това нещо. Семейство Иванови са приели и отгледали 5 деца. Най-малкото идва при тях на 7 дни, а най-голямото почти на 4 години. Всяко дете е различно, но ти го усещаш. То самото дете ти показва. Това са най-важното, на което ги учите. Предполагам са неща, за които сте възпитавали и вашите деца. Точно. Значи за мен най-важното е да са добре възпитани и ученолюбиви. Другото, вече то си е дете, той иска да играе, иска си своето, играчка, дрежки, но най-важното е за мен е да са ученолюбиви. Така е. Когато детето е по-голямо, трябва да се стимулира да учи. А пък когато е бебе, то само ти подсказва какво иска. За тях приемната грижа е не просто избор, а мисия, която изпълва живота им с радост и смисъл. Децата ни дават щастие и ни правят отново млади, споделят те, и призовават и други семейства да последват примера им. Хората, които се двумят, бих им казал, те се плащат най-вероятно от неизвестно. Социалните, неизвестното. От неизвестното. Те по-скоро ти помагат социалните. Точно от тях получихме най-добрите съвети и станахме безстрашни към това, което предстои. Тези, които се страхуват от неизвестното, ще ви посъветвам да не се страхуват. Да се впуснат, ако имат голямо сърце и място за деца, за дете, за още едно дете, защото най-вероятно те ще имат деца. Ако имат място в сърцето си, въобще да не се двумят, да скачат дълбокото. Няма никакво затруднение, няма да изпитат, тъй като ще получат съвети, обучение, подкрепа. Иван и Василка с усмивка признават, че приемната грижа променя животи, както на децата, така и на семействата, които им даряват не просто покрив, а дом и уют. Ако и ти искаш да станеш приемен родител, разбери как в секция Приемна грижа в сайта на Агенцията за социално подпомагане.